искаш ли да си гангста, гангста? Можеш ли да си гангста, гангста? Трябва ли да си гангста, гангста? Ни не сме гангста, гангста. Джа! Джа! Тук сме за... Онслот драфт, след като го спечелихме бустрите на нашия клуб драфт. Да, това е като, като някакъв сериал, братле. За да знаеш какво се случва, трябва да си гледал предишния епизод, сеща се. Добре дошли в тази седмичното GGP, отваряме... Отваряме Майкъл Рон, бебе. Да, има и шок обаче. Има и шок. Ми въпросът е, кое е по-яко от тия двете? Я, вие тия зелените какво правят? Това не прави нищо, бъзи, иска да е някакъв глупъв. Този чупи артефакти, което не е нищо интересно. Тук какво си драфтва? Това ли беше с ребелите? Това е с трайбовете, да. Не, много ми се иска да драфтиме клерици, бата. Те само си ни е бил един. Ами тук да. Трябва да вземем или шок. Е, или шок, или, или клона, ама не знам колко е силен клона. Знам, че шока сигурно си носи, нещо има много морфове. Ама клона, пък си е клон, де, знам, е реал. Не знам, аз май бих взел шока. Еми, аре ще вземем шока, бе. Ми ли път играхме червено, обаче си вземахме. Ама не, не, трябва да има шок, защото Тимбър Лоча, бата, как ни, как ни изкриви просто лошо. Да. Са тука. Е, това е най-силната карта в това бустер, да ти го казвам. Просто тази карта, ако имаш още два елфа в игра... Добре, да видим другите карти, какво правя, дай бързо. А тази като умре кричи, почнеш да го връщаш в ръката си, което това трябва да играеш за 4. Какво е Enchantment? Това ски... Този си играеш в конструкт. Това беше яко, бе. Това също е яко, компликейте, тази птичка какво правиш. Като умре, дискардваме карти, не е толкова яко. Земята е яка, тази корона... Короната е яка. Тази корона може да убие някакви работи. Той е също много яка, като умре си търсиш друг елф. Той дискарва 3 карти, като направи кома демидж на плеер. Значи тук най-силната карта определено е Уишера, според мен. Ма да, ма тоа, ако тоа смърт, фабата е чудо става. Е, да, ма шансът не е много голям. Бе, бата е Уишер, не искам... Това е най-силната карта. Той не искам да геймвам лайва, човек. Абе, бата, това е най-силната карта, че си говори. Това не си не прави. Добре, вземи къде е върва. Не, бе, брат, ти учи. Как ще взема ония? Ония е супер смотан. Охо. Мога да направим много, много мощния фабат. Елфите е супер силни, защото Тимбър Лоча бата е най-силната карта в този формат, просто. Аз съм ви да го вземе. Това няма трампъл даже. Какво прави Толшаман? Толшаман казваш ки, че тай покажеш гората карта, ако това и взимаш, ако не е в гробището. То не е як, то гоблин нищо това не прави. Това не е толкова зле. Това нищо не прави. Таргите в Games Workshop. Този 4 мана 1-2. Сработно. Ми то тук няма яка карта, май. В този бушлет. Не знам, да я вземе... Шамана поне. Не, шамана, да. То няма друго. И то не е толкова, ако ако не е оф. Оф, това са някакви ядъфи карти ми се струва. Аааа, не! Страхотно, а? Untap all creatures. Нищо не правиш. И когато да всеки флайски спаш, да ректи че ропляр. Това не е това. Това е доста добро. А това е сакваш гоблина вече. Е, да, ама... Те гоблините нямат пауър, те нямат по-много пауър. Е, бе, да, бе, ама пак е по-хубаво от другите. Той е як, той е доста як. И този е много як също. Това става горе-долу. Това не става. Знаеш, тук трябва да си изберем между, предполагам, тоя и тоя. Чакваме гоблин. И прави демидж колко... Да, ми и 5 мана 2 фланг, в най-лошия случай. Еми той за 5 мана 3-4 рич по-добър. Ми той май е по-як, да. Вземи ванилата. Ей, това е яко. Опа. Това колкото са гоблините, това сакваме гоблини и тричер става нещо си. Ей, тук е това. Това го знаеме. Стар наш познат. Ей, този беше. Този като направи демидж на плеер, прави 2 демидж на кричер или плеер. Той е як. Добре, а Лейли, Фокбист? То като го блокират, правенца целикъл на демидж. Този ти мана 4-2, бе, бата. Е, да, като го блокират и нищо не прави. А, и то ли не прави, бе? Да, бе, нищо не прави. Е, супер, слава маняк. Да, ще вземе гоблинарът. Тази земя не е лоша, бе. Даже може да вземе. Какво прави? Ми дава any cover. Това е супер яко, тук няма никакъв фиксов. Ама идва тапната. Дремит. Добре, какво друго има? Когато бист... това е много яко. Бе... Той е бист. Да, той е бист, ама това прави само по опонент. Какво друго има? А, по опонент, да. Еми има го той, е много силен. Той е силният клерик ли? Еми той е... Добре, Вулварин, какво прави?
нищо, тапваш бичата, нещо, какво е стояко. Да, вземем земята в това, земята е най-яка. И Forgotten Cave е як. Е, да, ма, да, е, е. Добра е земя. Да, два цвята. О, ето тук вече има. Това е много силно. Това също е силно. Добре, сега ако ще правим елфи, то ще ни трябва. Мя не правим елфи, викам аз. Но чакай сега. Е, такъв имаше в един друг бустер. Какво прави това? Това имаше, ми всички трябва да блокират него. Кръка ми. Е, не, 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 зле, това за... Ама дама, а я чарма, какво прави? Еми, какво беше? Инсекционаме или... Е, това е яко, бе. Маргинираме бист. И ние ме бист. Е, не, по-добре, вземе елфа. Елфа е яко. Добре, какво прави Warwood Pride? Прави плюс хикс, плюс хикс, където хикс е броя елфа. Е, това също е яко. Е, да, ама това е същото, ама на пръчка и прави, има трампо. Е, да, ама имаме два елфа. Нищо беше, ама и тоя три. Той се бори себе си. Тук... Тук няма никой. Има дисклонбо, да, бъде, да, да, и защо като то склонбо пиеде ли. Какво? Какво лапчета, бе? Това е от едно време. Коста ми го каза. Коста Грозев. И защо нощ като Коста. Което ми напомня, чуете, може би ще направим един куп. А, да, възможно е. Все пак ние вече сме стари прота, там макар че Антон Никол специалния явно ще бъде. Добре, за ни тук птичката, явно е силна. Птичката не е толкова силна. Той е по-силен, ти кажа. Той е як, точно. Добре, вземи го това. Ето. Ето ти има фари. Поне. Майос Форест Слок, той е чупи артефакт. Добре, вземи то да чупи артефакт. Ще го вземем, да, бъде. Ето има такъв. Ами има и земя. А има тоя Blast Miner. Чупи non-basic земя. Нищо не прави. Да, го вземе той. А тиките не е ли як? Ма той е як с Timberwatch също, да знаеш. Ние нямаме Timberwatch, това е кой бустер. Ама следващи бустер. И какво си вземе елфа поне? И другите нещо направят. Добре. Добре, зеленето изглежда от форма поне. Те не са някакви носи, ама Уелвишера поне. Uber. Е, си видим какво ще пуснем. Кое му е Uber-а? Аз ще предлагам да пуснем... Да пуснем... Колкото на хората в краката? Да пуснем... Не може ли отвориме просто това Камао? Камао беше тоя бустер. Е... Е, виж Гайанс, като тапнеш земя, дай една зелена за всички елфи. Не, не, не. Не, това е по-яко. Вземи Краун от Игор. Нещо не ми харесва този дек. Що бе? Няма нищо въграте, с какво биваме? С този? С шок по блокъра му. С шок, да. Доста ще носи, да. Тогава път паднахме само Timberwatch. Ми да. Да се надяваме, че топа, че пад. Ей, вземи бистър. Ей, ще вземе клерка по-бе. Добре. Мало сме бяло-зелено, да знаеш. Чай, това го пуснем ония. Опа. Тука! Всичките стават. Сваяме земята, да, всички са трое. Добре, вземи Уолверин. Ще взема... Вземи... То нищо не прави. 3D. Ето. Ай, точно не така. Последен бик. Смети колко е як. Не ми. Не ли някакъв ремувал тука, бе? Е, няма, има шок. Имаш и Спарсмит, този път имахме Спарсмит. Муза, да. Ако имаме две или по-малко старти, да... Муза фойл. Те идеш по него. Чай да има ли Timberwatch първо и после... Няма, има Defiant Elf, нищо не прави. Това прави то? За всеки крич, който го блокира, той се провоква. Не мога да го блокирам повече от едно. Едно трампа, о? Патрона. Той е як, но нищо не е от ранга на музата. Е, те е фол все пак е рер. Това прави Хауър. Кой? Е, той. Този. Нищо. Мофа се за 7 мана. Изпрово 6 мана. Е, ми мисля, че... Не знам. Е, тука... Е, ще вземе музата, о. Я, вие, какво се правеше? Аха. Не съм за опонентите, само. Е, той е як са. Я? Като циклираш елфа, тези имат плюс 2 плюс 2. За 4 мана върни. Добре, да ви другите какво правят? Когато друг елф влезе в игра, ставаш инстинкт. Това също не е. Това също е як. И то би сте як. И то би сте як, да. Бързърът. Да, тук такъв ще се върне сигурно. Въпросът е какво двамата вземем. Е, страйдер. Е, да, това е поер. Но тук нещо Timberwatch няма. Е, чакай, чакай. Сега е момента. Е, сега. Айде, кажи сега е момента. Айде, сега е момента. Сега е момента за Timberwatch. Време е за семе. Време е за семе. Вземи тоя сирич. Още един. 6 мана боч. Нито друго няма. Ми има
Е, то не е лош. Не знам колко струвам, когато римувам. Е, то не е лош. Има някакви бели карти. Мисля, че вентин карти са някакви крака. Ми да бе, ама... Че то е як. Шо му има то? 3-6 няма павър. Е, другите са тъпи. Добре, да ще го взема. То не, че то е някакви яко. Май бист. То е бист, за кой не трябваше. Аха. Аре бе, нямаме ли? Ех, значи. Търнтари крича фейс даун. Контрол фейс ап. И го сапваме. Аха, друг път. То се склира. Бисовете не могат кират. Ми са 6 мана 6-6, какво му плащаш? Ми бате... Да, то може да има някакъв потенциал в мен? Не! Що бе, яко избе? You control face up. Да, бе, и да. Умира. Не! И въобще има някакъв яко? Не! Няма има този мор. Добре, вземи френети кратко, бе. Е, по-бре, вземе този, поне циклира, не знам. Ми то май съща работа, я вземи циклора, айде. Трампъл провок, то не е лош. И още нитка, колко ти е трамият? Поне два до сега. Quicksilver. Quicksilver. А, аха. Трампъл и провок, то не е лош. А то хистодона не е ли по-як? Кой? First strike, hit, excitement. И той си... За повече има такъв циклор. Не, въпросът е дали той е по-як или той е. Бе, трампате, вземи някакви дебелаци. Добре, ма стига толкова дебелаци, че станах върт. Ето къде е това вече. Това е 6 мана вече ти е толкова. Добре. Това какво прави? Гема флайнг. Нищо. Ми вземи патрон в The Wild. Не, ще вземе патрона вече. Нещо ли мува ни в кофите? То така е това сет. Още не такъв. Добре, това е. Не, не, пате, вземи. Не, не. Човек има свинята. Мате, то знаеш колко е силен всъщност. То е много силен. Ай, то също е много силен, чакай сега. Кост... Ате, вземи свинята. Виж колко елфи имам? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 елфи. Това е много силен. Той има такъв вече... Бате, знаеш ли как хора какво прави? Римувал е. Вземи го, моля те. Оф, бате, не ме кив тази карта, бе. Бате, това е римувал. Ти знаеш какво прави провок? А ти знаеш какво прави овърън? Убива. Това дори не дава овърън. Вземи крак хора. Не, това, брат, това. Бате... Ама как да не е бъде? Не си прав. Какво ще вземе тук? Това? Какъв има вече? Вземи това. Викам с Бог. Няма да я забравя. Тя правеше най-хубавите свирки. Най-хубавите свирки. Патрон за това. Ще патрон ще вземем. Патрона... Вземи това с Amplify. Дори не знам какво е Amplify. Ми като го играеш, показваш... Някакви бисти от ръка и разцепваш. God! И плюс едно пръщено за всеки, който това е твой любимец. Да, е моят любимец, го взимаме. То тук няма нищо друго. То ти е много любим. Е, Сивър е як. Не, то е той як. Той няма го. Няма да го играме. 0 мана, 1 мана, 0-2. За кое си харесаме? От кое ти е едно дропове да вземе? Вземи грапъл, бра. Какво ще кажеш? Ще го взема, айде. Добре мина Тимбърлоч, бъдец. Добре мина, да. Доста удобно беше. То... Аре, вземе ли какъв с него. Още един такъв. Точка дебелаци. Добре, имаме дебелаци, имаме всичко, само че тук е нещо липса. Трябваше поне да вземе някаква акселерация, бе, ДГ. ДГ, откъде? Не имаше тук един елф, вече бъде за 2 мана, 2-1. И... дава мана. Май го няма. Или 1-2 беше, 1-1. Някакъв такъв. Бате, не знам, аз то се дори не знам какво става. Изследвахме супер тъпи картите. Те всичките са тъпи, какви са крака. Добре, че имаме фойл муза. А, това от старите яки фойли. Да. Значи колко по-як от другите. Колко пъти по-як? Много, всички пъти. Ори ли? Всички пъти по-як. Добре, де, в смисъл музата ще убива. Ето, вземи това. Sacrifice and Goblin. Ето с 2-2-1, какво ме е тъпото? Ми не знам. Че има и ability. Че има и ability даже. Аре, тук нещо яко на дек. Аре бе, ау! Това какво е? Е, това не е лошо. Това кула, кула. Ако бърнеш кричи, дадеш карта. Но виж хънтинг пак, да. Има и хънтинг пак. Това не е ли по-яко? А, има скатършот, бате. Има и скатършот. Ма, не.
Сега вземе ли арабе, той як се вижда? Батен Хънтинг пак е по-як, слагаш 2 бич токена. Еми това те вижда карки обаче на фото. В някакви случаи. И аз я какво правя тази карта? Покажеш горе първата карта, която е теглиш и ако е Кричер, теглиш още една. Добре, айде, вземи го това. Изглежда я. Айде, опиш, ще убива без Шредери. Да. Имаме бая Кричер. Оу. А, е, това беше добре. На този 6 мал обаче. То пък какво беше? Гейм вътрана това. Е, това е теперь си ми не е лошо. Това какво правеше? Нищо. Това нищо не е. Това е Жокея ли е, бе? Да, Жокея. Джокера? Хош. Той да го вземе. Е, той акселерира вече, ама то се циклира, бе. Ама то се циклира, той як се циклира за Форест. Не е лошо, е в плюс това. Мутант. Па дава ли Трамп? Не, да, но... Да, да. Ма не, що? А това какво прави? Елфаре, това търсиш две земи. Ама си ги сърш ръкат. Я търсиш две, я не. Да, смисъл. Добре, вземи това. Я вземе това. Форест Сайклинг. Още бочове. Ама то поне Елфаре той. Или тоя. Ще му вземеш Спаркс Плей. Или Спаркс Плей. Това ма... Ми е едно прави. Еми давай, ама това бате, аз ти вече. Ти е рандъм бочове. Е, ти са по-добри от другите бочове, всъщност. Да, е, бе, вземи Спаркс Плея. Добре, айде. Вземе Спаркс Плея. Е, това, тая карта май ни преба по-ново време. Какво прави това? Ти че спелс ли конвертит мана кост Сикс Орд Глейтер? Кост Тулес. Това не е лошо, бе. То е як, да. Какво прави One With Nature? Като Крича направи демидж на плеер, ти търси земя сразу в... да си игра. Това също не е лошо. Това още не е лошо също. Ма то май е по-як. И то май е по-як, да. То поне винаги ще работи, а няма работи. Да, вземи го това. Плюс това елф. А, Гоблин Ворчив. Той е степъл, аспект е степъл. Ние имаме и гоблини. Не, имаме един. Може би това го вземе или това? А това си за всички земи. Да, невероятно. Е, това мога вземе. Е, това ще вземе, да. Ворчифа не е за нашия дек. Тук ли идва фикса? Не, да не знам, да. Да, ние на 3, виж на 3 избухваме много. Не беше казало Кирил. Не. На 3 избухваме обаче. Еми не, не, то реално има тук някакви... Не, има някакви мофове. И бе! То страйдера му е спаси. Е, тие двамата го пачи, патроните. Оп. Това не прави нищо. Гоблин, чай сега. Това не е лошо, сигурно. Не бе, не, тия ефекти никой не са лоши, при това се циклира. То като се... Какво прави това? Това не скажа зомби обаче, то е много як. Ама трябва да имаш зомбите, деки. Охотно. Какво прави Протеус Машин? Като го върнеш тази крича тайпа, който искаш. Което не е... Което не е най-лошото на света, но... Да, ама амбърдана е яко. Е, да, ме вечерна. Е, да. По-скоро фалко вземе от сайдборда. Драган Бретън е як, между другото. Това е много яка карта. Като не умре първия крича, ето с него... А Драган Фанкс какво прави? А да, Трампа всъщност. О, това е по-якото, да. Да, и вземи го това по-яко. Да, по-добре Трампа. Отколкото Хейст. Така ли? Да, защото нашите са само някакви земни бочове, няма смисъл да им даваме. Хейст. Мисля, че има, да има по-яко Трампа. Да, ама с Трампа е по-яко. А, още не такъв. Аре, вземе още не такъв. Да, вземи го това. Добре, може да стане нещо от този дек, бе. О, Хантинг пак. Взехме го. Явно не е много як, че му се завъртява сега. Еми, трябва да имаш... Ба, то не спроволка, много ме яче не го взехме. Кой бе върхто? Не бе, на то ти учи, това е по-яко. Да, което го взехме. Което кое бе, защото той се хира, да. Добър е то. Може да играеш с две мана, какво ти пречи? Две мана, две са били. Имаме шок. Имаме. Е, то е... А, да, вземе Драган Бред. Ще си ли до него? Еми... Па да, Трампа като се върне, елф. И 6 мана също така. И е 3 дроп също така. Мога вземе него. Ми вземи го, айде. Шо ме ти... Имаш, имаш ли втори такъв? Не. Май не. Да, ще го вземе. Е, бате, ски, колко яка карта има тука? Да, яка да, тая. И тая също не е лош. Като умре, убива си. Това яко, да. Да, ще го махнем, да. А,
Добре, всичко се връща. Ай, това не е лошо също, бе. Като нещо се мощне, то прави по-на ден ще кричи ли тоя. Но да, но това ми се тръпва яко. Да, това ако вържиш него да направим някоя врътка. Оф, нищо не правиш. Ги имаш 6 и превент 6. Това яко, бе. Добре. Това да, фир обаче. Червеното ни обаче е много могъщо. Забелязваш ли? Ами може, играем просто много зелено. Но ти го ти си. Какво правят с нашите бели карти? Нищо. Нищо. А взехме ли? Взехме. Какво да, добре. Не, то не им пречи, че си плащнем. Я им са. Какво? Я... Ай, ние поне какво правят картите, бе? Те махни тоя Таунтинг Елф. Е, тоя як, бе, тук си. Те се обърнат, правят плюс 5, плюс 3. Да, ма са едно и едно. Е, нищо, ма са 2-2, като се мога. Плюс това селф. Сега ще видим тия работи. Тия да. Чакай ме къде са ни елфите, първо. Е, това също. Е, той е мутант, бе. Нищо е елфа, пак. Бис, бис. Е, това са ни елфите. Само толкова? 11. Е, тук има още. Тук имаш... То нещо не прави. То е чупти артефакти, то може да сложим просто така. Рандъм ли? Рандъм ли, да. Тук има ли много артефакти? Ми не, всъщност. Нямахме ли още един мутант, бе? Тя сега това ще го играем, това ще го играем. Това ще го играем. Ими това е, от червеното е толкова. Какво прави командото? Командото направи демидж на... на плеер, му направиш две демидж на кричър. Е, това е не мога. Да бе, мога ако мине. Я мине, я мине и я не. Ама се спия момчета. Да, дано командото да мине. Дано, дано. Ама надо. Така, сега ще видим колко кричера ще има в дека, е. Е, въпрос всякакви бочора да ставаме. Повечко. Ето, това ще го сложим. Това ще го сложим. Това ще го сложим. Това... Това... Толко ли е яко? Това ли е? Това е сложи Enchantment. Всъщност не знам дали е толкова яко, но това с определено не е толкова яко. Твой Amplify, бе, бате. Показваш толкова бийство от ръката си и плюс на плюс за всеки бийство си показваш. Каунтър. Да. Добре, махни Хантин пак, за сега сложи Enchantment. Да, сега има 15 ключи за сега. Чакай по цвярка. Тие тук ги изтипнем, май. Не. Чакай да ги наредим малко по-така по-мана кривата, че нещо... Нещо съм се... Не, той е за 2 мана и цикира, сигурно. Този за 3 мана, този за 3 мана, този за 3 мана. Тук има ли няма? Да, така малко по-добре, той се цикира за 3 мана. Нещо така може да си направим малко и то 6 спуща. Да, е Enchantment. Enchantment? Enchantment е... Къде го? Това ли е? Това го ставаме. Само че всеки път си показваме картата, което не е едно. Добре, махни шока и, да, и това. Що? Защото не са кричали. Ай, гляш, добре. Не, да ги махам. Така. Добре. А, е, това е търсите нещо си може. Това искаме ли го? И да. Добре. Чакай, това че... Какво остана сега? Ми, аз съм пред... Аз съм на витах да сложиме... А, е, това, да. Това, да. Аз съм на витах да сложиме... Още някой друг елф. То няма. Добре, с Джона да е чупи артефакт, дайде. Може и той, може и той. Той ще не е лошка. Комбо. Добре, вземи то да е чупи артефакт. А той също е комбо с тия двамата глупаци. Ще мога убиеш 3-3 кличи с него. Ма, де да знам. Я им колко са... Какво прави това аватар, дед го имаме? Колкото са... Колкото са... Я им кричи артай. И им нещо друго имаше. И трампа. Не е толкова зле. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 елфа. Не е зле. Дай сложи още един. Не, да бе, да. Не, вече са някакви пълни глупаци, бате. Сложи още един боч и това е. Добре, чай да ми. Тук е 3 елфа. Той нищо не прави. Това е офсайдборд. И той нищо не прави. Той е...
Не те кефи. Добре, я да ги други ти сега. Дай ми сега би старите един, който му прави. Тази кича ги е спорът. Нищо не прави това. Това е сайдборд. Е, това също е възможно да сложим. Ихнат импака. Ма не, защото виж, то ни намалява цените на всички бистове, а ние всъщност нямаме почти никакви бистове в дека така. Кое бе? Това ли? Не бе, тоа. Тоа? Служи още един бист просто. Не, всичко бист на всичко, който е на 6 мана. И на фарите също. А, не. Добре, служи още един дебелък. Само за клипче ли е тоа? Само, не, хънтинг пак не го слагай сега. Не. Служи някакъв рандъм гай, кой як? Чай, кой як? То сам при файна е ли як? То не. То як, ма трябва да има други бистове. Чай, не. Има три бистове. Ми да, ма теки бистове и без това и казвам късно. То просто 6 мана 4-4 дют. Тук съм забелявал, че няма много дебели неща. Да, той е за 6 мана 5-5, ако е, няма да е зле. Еми, какво така не го ставаме? Какво правим също флайери? То с Рича, дали него да не го сложим? Еми, добре, не го сложим. Да. Реално, защото имаме двама с Рич вече. Това е това. Да бе, да, нещо да правим също флайери. Мисля, че миналия ни бек беше по-як. Ми, да знам. Имахме някакви дракони, де цвалахме там. Е, не, имахме някакви глупости. Я имам тук някакви други морфа, етиморф. Етиморф. Е, така не изглежда дека горе-долу. И това, това може да цикира за 2, и това може да цикира за 3. Е, така не изглежда чак толкова дека. Добре, колко замиш играем? И 7, и 7. Добре, ще сложим ли оная? Ми, май да, а? Да, има да. Що? Или пък няма смисъл. Май няма смисъл. Да бе, два цвята сега няма чу. Имаме търсачка. Имаме търсачка, имаме и... Не, тя другата търсачка за форест. Ей пък, сложим, а не, то няма... Не е добре, не влиза дарно това. Я не, какво ще кажа. Не, не, 4 е малко. 4 е малко, опилно 6. Да. И на 11. Да бе, идеално е 6 на 11. Еми, дано нещо се случи. Какво, чудо ли? Да. Имаме тук оферта. Имаме бекъп план, но няма да ви кажем какъв е. Няма да ви кажем какъв е, за да усетите, за да очаквате неочакването, защото да ви знам GP. Да. Не знам, той пантен кел на кеш идея. Не е толкова да е. Това беше последен пик, защото е много як. Е, сега понякога последните пикове стават първи, нали? Мене лава Бор Мюс ме кефи. Сега да е днешко, аз ще използвам умението. Никога. Еми, не знам, обаче той пък има две карти в ръката, когато го касне мен и... И си взима три. А, Грим Лава Мансър, от тук е? Стормент е, прилично. Тук какво яко има освен тия? Стайфъл има, Екзотик Енджел има. Не, Стайфъл прибрахме последния път. Да, който тук струва 0. Си. А също Екзотик Енджел какво правиме? Биваме контролера ме. Да, блокваме. С кво? С е тоя. И тоя. Аха. Или, дава, или блок с тоя шок. Да. А, че са някакво друго. Има кроми тук, има... Също не е кроми, има бялата крома. Има... Кво друго? Power Driver има, ама то не е новия контролер. Какво правим също е крома? Имаме контролера, ебате, не знам какво правим също е крома. И кромата е 8 мана, сега няма, че няма играм също е крома. Чай да им също какво друго може да има. Мелоко има ли? Не, няма мелоко. Ето, чакай сега, сега ще скараме рерите, докато се усети. Къде е? Onslaught Block. Почваме... Добре, айде да видим сега. Ама чакай сега, къде е, къде е, да направим само рерите да изкарва. Ще трябва подписка. И да вярвам, че ще дойде моя част. Така. Да, това го знам какво е, това е левица степъл. Да, ма че е също, не мога да имаме рерик само. Много интерес. Според мен можем, просто ние сме ретарди. Не, не може. Има некслат е. Добре, също лордовете нищо не правим. Какво правим също фетч? А, знаеш какво ще направим, така ще направим. Ще ги изкараме рерите. Искаш огън да ти дам?
Айде се. Така. Трансторм. Срещу фечовете е ясно. Чай се чуете къде ще направим. Фушизъл. Какво правим срещу Акронс Венженс? Умираме. Срещу Амбуш Командър какво правим? Умираме. Да. Това какво беше? Фадър Кричерс. Това не е толкова яко. А има магнетизъм, нищо не добре. Също Арканис не знае какво правим, обаче. Ема да, ама чакай сега, аз се срещам за една история с Арканис. Я кажи. Джош Таймов отива в Америка и иска да блесне пред своите комаради там със своя невероятен английски език. И успял да им каже как е вездесъщ на английски. Да, понеже Арканис е вездесъщия. Браво, Джордж, ето, получаваш шестица. Да. Да, рим рерите, бе. Е, няма, а. Порай също Бейн оф да Ливинг, нищо. Умираме, не умирани деки също така. Да. Е, тапичка също е неприятна. Не. Поставим също... Също котката си взимаме 7. Също фарка си взимаме 7. Първи сме сигурни. Да, айде. Аре някаква ръка. Аре бе. Е, тази става. Добре, айде. Е, има муза. Я дай другата муза. Какво правим сега? Патрон оф да Уайлд за 1 мана. Не. Този формат просто си игра на 3 мана. Е, ние имаме шок. Е, то сигурно ще играем първи. Понеже нищо не прави. Но то нищо. О, бизнес. Какъв бизнес? Аз не виждам тук бизнес. Е, той е. Играеме срещу дек, срещу червено-черен дек. Той сигурно е як. Кой са, бе? Той е мърт, той е. Нека идете елфи, за да може аватара. Е, двамата са елфи. Ние това, тъпия. Е, това. Да. Хута на шока е, че убива всичко морф. Морфи. Убива Exhaust Angel. Да, ама ние нямаме естествено. Знаеш коя капка убива всички морфи? Айде морф. Infest. Тя тук ли е? Тук е. Не, нямаме. Атака. Повечко патрони. Е, дай, не ще я блокира. Що не блокира това? Я дай това. Не знам, може да е нещо яко, може да не изкарваш карта. Кой бе? Он е за черния, не изкарваш карта. Сега ще го блокираме ли тогава? Ще го блокираме с това, да. Ако реши да го обърне някакъв страшен, ние ще го обърнем и ще дадем плюс 3 плюс 3 наш. Как ще го обърнем като този? За едно. За едно ли е? Според мен е за 3. Айде. Ми, аз предлагам да блокираме. Блокирай, айде. А, той може сега да реши да го обърне. Ако нещо е тящо. Избере. Тогава ще блокираме. Подозирам, че толкова пак да се изкарат карти. Обаче трябва да фана и да говоря по телефона. О, познах. Много съм добър. Ало. Добре. Какво беше сега то като... Атакува ли я блокира го им по едно? Какво става? Закупиха ли всичките си карти? Еми, не, блокира го и се оказа това. Това 2-2 ли е? Да. Какво се случва? Атакуваме, той блокира с него и наши става 3-3 трампа. Но той има амплифай. Той не го амплифай. Добре, взехме една безплатна карта. Продължавам да не разбирам как. Как? Като се обърна това? Аре, слагай Headless One и да почваме това. Какво? Си върх се помнят. Преходно. Това не е лошо. Еми не е лошо, ма сега сложиме, ако стегляме земя. Това е Елфар. Това ще го разменяме ли този тоя? Да. И за колкото имаме Headless One, по-добре наше да... Добре, слагай някакъв елф тогава. Е, тоя? Да. Тогава и следващия ход имаме е този 4 мана. Мери Джейн, бейби. Мери Джейн, мере. Но то не е толкова слаб между другото, този сливър. Не, ми не е лош, да, обаче ако аз имам сливър, и мога се помпа. Ама ти нямаш. Не, да. Оп. Добре, нищо. Добре, този не е добър между другото, само да ви кажа.
Тук, ако изигра още нещо, мисля, че е време да играе музата. Защо не игра първо другия? Добре. Музата ще играе ли? Еми... Аха, явно се е усетила. Сети се. Добре, мисля, че тук е времето да играем музата. Еми да, 3 демидж си 3 демидж. Какво беше? Никога не пуска и безплатен демидж ли? Да. Не знам какво. Я го запознай. То патрон. Той явно е сега фрустриран, защото от тук нататък ще почва да си губи лайф. Еми ще губи, да. И сега той до много ден ще взима, бе, всеки ход. Всяко играе. Сега вземе 3, сега какво ти да играеш си взима. От тук нататък какво ти да играеш си взима. Да, плюс това, това губи, губи всеки ход. А може вече си сплати, май. Да, плюс това той няма нищо на полето. Е, има такъв. Какъв има? Който много ме страхува, аз предавам да не го блокираме това. Ако е тъпло. А толкова ти флипне, я този карти какво правеше? Кой? Не то. О, не, не. Флипа се за две. Ей, не му си ли то, бе? Да, ма той трябва на четвъртия ход, реално, човека срещу тебе, да няма 2-2, който да го блокира, който някак да става. Защото всички има 2-2 на третия. Добре, той ще атакува. Вероятно... Познай ли ще блокираме? То няма да бъде блокиран. Ми не, слеш. А сега следващия ход мога да засилим с всичко. И да играем патрона. Патрон и флип? Ама не, всъщност зависи. Той може да го напомпа за плюс 3 този сливър. Значи атака с хит 2. Да. Макар че аз не знам дали искам да си даваме музиката. Как си я дадем това? Значи ай дадем плюс 3 плюс 3. А, да. Добре. Ето. Той трябва да играе карти, за да... Ето карта. Това е карта. А, сега към мен е зомби кричър. Да, бе, да, това даже приздадено. Да, това не е толкова яко. Еми той също ще трябва да го прави, не сещаш. Еми да. Еми ще сакнем елфа. Еми ще сакнем елфарата, бе. Да, задължително. Така. То 3-3 елфа, нали? Е, той бе? Да, бе, да, той вече. Той, сега ще играме той, нали? Така не, че това не е още усекваме. Атакни го, фейсдаун и атака с двамата го паци. Тя музика ще му направи 3, то сега ще загуби 1. В крайна случай ще играем Hitless One. Еми да, ако реши да не блокира. Всъщност зависи как блокира. Да, според мен е дължен да блокира тук. Е как, той ще умре? Мисля, той ще изиграе земята, което значи, че с два хода тази музика ще го убие. Еми, тук няма да правим нищо, очакваме си така на... Мисля, че логично ще го направим. Ох, ох, айде! На чича! Сега даже мога блокираме това го пак. Или всъщност... Не бе, държи го това да го сакваме, бе. Да, бе, да. Той се изплати вече, сега ще загуби 3. И ще сакне... Това. Бе, това колкото да греш най-спецаква ли ни много? А той сега ще сакне това даже. Не, сега ще... А, сега ще го бърне това даже. Това може да е зомби това. А, връща всички зомбите в ръката. Добре. Стиеш какво направи? Не, пребани музиката. Еми нищо сега, това обаче умира. Да, и той пак трябва да играе карти. А, сега ще имам бифай. Това кой има, он е дето... Да, да. А то като блокира да ги губиш едно за всеки каунтер. Ми то наше ще влезе. Първо ще такнем Чичо Бист. Един не победим. А, тук ако атакуваме просто с двамата, да, може така иначе няма да се активира скоро бе. Защото той ще сакне колкото да грейва. Не е задължително. Или първо да играем кричи да загуби едно. Знаеш ли какво? Той все пак има две зомбита, той трябва да сакне много зомби. Така че той според мен си даде това речет нещо си за музата. Затова по-добре само атака с Woodwalker-а. Ти да знам. И той пак ще го даде това. Тогава по-добре поиграем Creature и после атака с двамата, защото той ще е на 6 трябва да блокира. Добре, айде.
Дебеля ли Кричър ще играе? Да, той има и Трампа на всичко горе. В никакъв случай обаче не трябва да атакуваме извамата. Що? Да, всъщност да, атака с двамата пъти. Атака с двамата той трябва да блокира. Ама иначе така мога блокира само единия, да не сакне Кричър. А не, тогава не сакнеме другия, да. И оставаме с Дебеля. Така останеш, оставаме само с Дебелакания. В същото случай, ако блокира с двамата, остава без колкото да грефа. Ако блокира с единия, ние сакваме другия го бие да стоя. Така че мисля, че това е правилно. Той губи са едно. Да, остава на пет. А, обаче... Оф. Това е за целия Battlefield, много тъпо. Аз мисля, че се го сахме. А! Лева. Пребахме ли се? Ммм. Да, той сега сложи зомби и ще ни бие. Лева. И трябваше да си даме музика просто. Той който му готови да изказва като. Да, който е зомби. Лева, тук много те погодира. Браво. Да, ние от тук някъде да навачваме просто. То не трябваше да играем просто. Да. Да, бе, ясно. Това поне не е лошо. Еми не, ама ние ще умрем до тогава. Ема, бе, тричете. Ема да сватиш на мана всичко. Ще играем ли тоа? Ще играем, защото един ще му откарне. А, да. Няма това много ни заключи с тази карта. Нищо няма е такова. Ние не го изиграхме много правилно. Да, т.е. то реално ако беше блокирал пак. Сега щеше да е с две карти, щеше музика да му направи. Ние просто трябваше да си играем Кричър и той не си губи от оня. Ма не знам, да, нещо такова. А сега ще се обърне ли? Това може да пак е. Втори такъв. Да. Като яко ще наспами борда с всеки глупости. Ами ние трябва да измислим, ние трябва да съберем някакви карти, да знам. Какво мога да съберем, така че да... Трябва да съберем два крича, един от които да е някакъв много дебел. Така че да мине, да знам. Или драган нещо да има. Тето е. Бог. Не знам, защо му ще блокирам. Има ли някакви хаото, бе? Да, теглим Кричър. Това не е Кричър. Това е виден Кричър. Остъпи колкото да грех ни би. Не, не, то ние можехме да го играем по друг начин. Ми 100% е той на 5 бати. Не, ако просто ако бяхме такова само с единия... Не, трябваше пак да купуваме с двамата, определено, но не трябваше да го играем другия при това. Не скажа ми се драгам нещо. Не, фарата му да се върне. Просто трябва да изтегнем Кричър и Кричър. Един да бъде за 6 мана, другия да бъде някакъв малък. А може да го сакнеш? Еми да, той защо го сакнем. Комфортно. Май да, умираме. Той с зомбите ни пръсна. Сега ще видим. Не мога да сега какви карти. Трябва да изтегнем. Би трябва да и два Кричъра и то спешно, защото вижда, че той почва да ни дрейне с това деца тапта и губни по-на лагерс. Такова. Той се спаси от музиката много лесно. Дай следващите. Не, що? Чай, може да реши друго да направи. Мога да реши и остане на едно примерно. С това или... И какво ще направим ние?
Не бе, толкова го тапне, мога да стегнем шок просто. Ако го тапне за бейт. Не, той сега такова за, за 4, слага на Рида и го тапва, той е умиран. Ама дара ли не ресет? Шо слага? Някакви зомби са едно. Пък мога ли покажа някаква друга карта. Лъч. Е го тапва силно. Да. Е, умираме? Е, да, така умираме. Сега се видим реши такова. Ти как мислиш? Е, го нова да чупи артефакт или енчантмент, ако звучиш. Показани ни карти. Да, е, коча е доста силен. Да, той коча не е много яко да го чупиш. Е, какво е мисля? Е, това. Това е, да. Махни това да търси земи. Вместо него. Направим такъв разговор. Това ли е? Не, това е. Gangsta shit it. Но то клъча той обикновено е римувал, не да си помпа включили. Еми да. Ма да... Колкото да грева е доста неприятно. Е. Случай не беше в наш дисадвантич, ама... Днеш се пребахме. Да, тъм колкото да е силен. Да. Добре, като беше плана, примерно, ако бяхме атакували с... Е, просто музиката не трябваше да даваме. Какво ще трябва? Тук имаме ли някакви циклиори? Не, ние взимаме това. Може да го агриваме. Много играме това просто взема. Да. А, не, глупости, мисля, че всички ни се от сеньофи в лутък. Добре, не го играме. Имаме скрапър. Аз не знам какъв артефакт ще чупим с това. Ми не знам, може по някакъв артефакт да имаме. То няма нова артефакт за това. Какво иска това? Не знам, какво е желание. Ще го играме ли? Не, то ще го играме ли? То ще сложи някои 3-3 зомби и до там сме. Тогава не дей. А да, така? То ще го сложим той, а след това той и след това той ще го цитираме. И това какво ще ни помогне? Не, то ще караме 6 демедж отгоре. Юме примитив етчинг. Ония план ще работи. Дай го играем, точно ще сложи 3-3. Брррр, бля. Какво това ще го блокираме ли? Не, естествено. Следващия ход. Ето сега ще играем морф 100%. Нищо не ще играем морф. Ми 3 за нас. То не ли много як? Не е як, всъщност. И вече не влиза за 3. Е, влиза за 3, да. И за без... Зако ни покажа яко зомбита. Показва ни нещо. Какво ни показва? Някакви яки неща ни показва. Да, и аз това забелязах. Доктор, кой ли не хира? Сега въпросът е какво направим, дали може да си дадем 8, дали оферта, те не е оферта да си дадем 8, обаче е тук... Ето и следващия ход ще избухне, вата, ако ни сложим на дед губиме за по едно секо зомби, той за ти ход ще ни убие. А не знам какво да правим. Еми, трябва да сложим някакъв блокър, сигурно. Това не може да го сложим. Това дава плюс 3, плюс 3. Значи мога да играем това, но не топа не мога да бърнем. Кой е по-оферта сега? Това да го блокираме и да го бърнем и нямаше да оживее. Защо не циклираме просто това да му съберем и двата? Как ще ги съберем? Това 5-5. Да играем при това още един. Кой? Втоя и какво? Еми нищо. Си вземем 8. Еми сигурно, да. Ама не, тогава ще го сложим, ще почне ни... Ще почне да ни... Това прави Венджвел Дед? Като зомби умре, едно по нас. Не, е зле. Няма какво извод тук. Заключуване. Е, не е заключува в чак. Е, то бро, хвата не е ли супер щупен, те за 3 мала 5-5. Блокираме този ход, може би така не е да бъде. Ми, ако
Да, бе, да, не знам. Ако блокираме, какво? И то го няма, и то остава. Ама след това тоя някакво му правим. Не мога, че мбохваме реално с него. Не знам. Шахто удар ще загуби 3. Това да играем кличи по-добре. Не бе знам, може пък следващия ход да му направим 0 демиш ние. Той ще направи 3. Ще си вземе 3 и 1 4. Ще стане на 14. Ние ще ставаме на... На 9. На 9. След това ще го атакуваме, мога да го бърнем тоя. Не, мога да го биеме с овър на реално погледнато. Да, аз мисля, мога да го бърнем тоя. И това са 2, 4, 7 и 6, 13. По-скоро да сложим кричър, да. Добре, сложи дровър, айде. И това следващия ход шамана. Еми... Ще видим как ще следващия ход. Аз това се си мисля, че се обръща за едно нос. Новата. Така, не е много яка. Мислиш, че за едно се обръща? Да, бе, да. Мислим се ти. Еми 6 нас. Това с 8 в нас. Не, но той ни разпопули с рандъм карти, бата. Правилно цепи. Ще бъде интересен тази, да. Тук няма да няма земя, защото тук игра венш от деда става лошо. Явно няма. Инвокъра става. Шок. Що правим сега? Сега ставаме шамана. И пасаме хода, може би. Защо? Еми... Защото следващия ход мога да направим много демидж с това. Как? Колко демидж мога да направим? Ние трябва да го убием за един ход. Да бе, 2, 4, 6, 8 с този. 9, 10, 11, 12, 13. Следващия ход трябва да го убием задължително. Чакайте, има и два фигури. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Следващия ход мога да го убием. Не забравяй, че трябва да влезе кричър два пъти и ще е на 10 в момента. Една на погледното. Да бе, да, мислята ми е... Че следващия ход може да... Добре, такни шамана. Да, такна шамана. След това да блокирам някой. Да. Така че да ми оживее кричера. След това атака с всичко. И склиране. Е, така ми ще правя на плей. Атака с нещо, бе. Атака, но с кое? С крапъра! С това? Не с това. С това. Ние трябва да блокираме един. Добре. Ние реално, който и да... Такова е, то ще го изядеме, ще умре. Най-следете да му умре кричър на него. Нали така или иначе? И сега като го атакуваме, след това той ни атакува за 8. Ако ни удари въобще. Ако играе той. Да. Но е той същата работа. Я, какво правим? Толкова го играе той. И по-скоро да такуваме с един. С кой? Мисли с някой, с едно няма значение. С... Е това. А толкова го изиграе следващия ход. Да, бе, да. Какво правиме? Ми блокираме един просто. А, с кой да такуваме въпрос? С 2-2-то. 2-2-то не ни трябва особено в момента. Той дали ще трейдне за него въобще? Не, то въпрос не е дали да трейдне, защото ние мога да обърнем той да го... И да го убием. Трампъл взима ли? Не. Значи трябва да влезем с двама. По-добре влезем с двама. С кои? Еми с... С това и с скрапъра. Тие два. Не, с две-двете подходи. Не с тия. Той ще блокира. Защото ние може да не може да блокираме. А, блокира. А толкова не... Ако той не атакува с тия двамата? Е, ако не атакува с тия двамата, да ще го мислиме тогава. Добре. Сега по-скоро да атакуваме с тия двамата. Добре, добре. Е, добре, няма атакуване. Що не удари, бе? Еми, защото мисля, че сме някъде друга, в друга фаза. Интерфейса ли, бе? Да. Е, офаре стигаме, брато. Добре, да но да изтегли земя, да играе тоя и да... Добре, няма земя. Страхотно, всички кричи Ген Фиер. Умряхме. Да, страхотно.
Чакай, нали мога блокираме? Не. Мине, то реално нямаше блокира. По тази лойка. Що хубаво, тъпо не бие. Ми, бате, би си не, защото имаш и по-яки карти просто. Ето ние нямаме нищо. Ако имахме и тоя бриллиант, бате, ще ще е друга. Бате, на пети ход ни разцепи от бой. Това слот нещо не го владеем. Добре. Да, сега след малко ще се върнем с екстра контента, който сме уредили. Явно този слот не е за нас. Да. Ох, сега ще го измиш. Ето ни. Ето ни отново. Да, сега ще играем малко момент. Това е нашата бонус секция, тъй като показахме, че нон слот май сме много добри. Не, нон слот не ставаме за чеп за зеле. И тук сме срещу Сашо Королев. Който е с акаунта на Ефо. Който е с акаунта на Ефо, да. Ще поиграем малко момент с него. Така, той... Мога да му кажем да каже нещо на феновете. Да видим. На милионите фенове. Сашо Королев май е контузен и сега в момента ни рити футбол даже. Почваме ли с Андро? Не. Не, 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 сега трябва да покажем, че сме изкинат. И всички майстори на този формат. Милионите. Ето както виждате, директно от Сашо. Само усмивка. Сашо Королев позавява абсолютно всички фенове. И да са живи и здрави. Не иска да играе едно-две дроп, ние обаче... Не искаме да играем. Не искаме конфидант. Да отворим конфидант. Айде, дек, конфидант. Махаме елмата, че е тъп. А конфидант ли е? Флайнг, не мога блокира. Е, ева поне ли ти? Флайнг. Това тук ще го изключим, е. Той има някаква интересна стратегия също. За 3 мана ще правим ли нещо? Не. Значи така, сигурно ще няма правим. Утре GGP обаче се възнамерява да ходи играт клуб при Георги Бенев. А да, е, аз сега питам преди това милото. От нея ли зависи? Еми... Доктор Чехлов ще питаш? Ще питам генерала. Питай доктора, какво мисли по въпроса. Е, какво му се падна? А, познаваш ли го това, бе? Това го познавам, да. Това ли е това? Я чакай малко, тук има една много интересна история, свързана с тази карта. И Джош Найдов, който отива да играе на Pro Tour. Не, не беше на Pro Tour, беше. Играх фичер матч. Фичер матч. Фичер матч ли игра? Фичер матч за влизане във втория ден в Гранд При, на Гранд При. Кое Гранд При беше? Роттердам. И дил самата демидж, Чош Тюен Таргет Кричър. Уби лютото, ако обичаш. Но ние можем да платиме тук... Има ли хейст това? Чакай го прочетем. Какво прави тази карта, бе? Абе, прави за 4 ма, за 4 живот, прави... Само по Кричър ли може? А, това бива, бе. Демидж лютото, Чош Тюен Таргет Кричър. Таргет Кричър. Е, малко плеер не може. Е, аз това ще го убием за 4. Я го уби. И ехото му е 4. Да, и то му дилва 24. А можем да направим на това за феновете примерно 20 и да платим 4 в екипа, за да мога да го играме. Ама май не е оферта. Ще му платим ли акото? Май няма. Май не, а? Има хейс, бе! Няма бе, бе, това. Ей, деба. Баси тъпата карта, ако имаш хейс, ще да яка, май. Деба! Нищо да поне му убихме там чифтето. Ама, има ехо 20 в момента. Сега ще го платим, ето, разкажи си историята. Играш и също... Оливье Руел. Директно от Франция. Директно, това какво пара, не? Е, стига, бе. Е, стига, бе. Е, кай честно, бе. Яш ми кръка, Саше. Сега наше ще умре. Е, Орили е. Чай, моля по 1.20. Както и да е, и Роел, Джордж Найденов има това в сладните времена на Лара, Джордж Ангелов. Вижте, няма 20. Има 2 по 10. Джордж Найденов му играе това лютото на четвърти ход, нали? Би супер яко, 5-4 за 4 мана. Да, бяло на гърно щеше да умира и това ме накара да пропусна да си пъта. Но как го накара да го пусне? Първо го е попитал какъв цвят е косата, какъв цвят са в очите, колко сантиметра му е чепа, как се чувства, добре ли ти е, и то се бъде било добре. Ама му е казал, че му е нещо го излъгал. И в крайна сметка, питайки го колко пички така на ден средни и на колко континента е бал, в крайна сметка Джордж забрал да си плати в екипа и умрял.
Еми, да, абсолютно. Да, и така стана го, то го блокирай. Еми, добре, нави ме. Блок. Нашия голем. Той ще не му дали с Кириона. Чуто чак, наблокираме него. Добре, аре, нещо за 6 мана, нещо яко. Аре, Роликс. Само да не е нещо, което умира с лизанък си. Да, да, добре. За 6 мана 5-5. Имаше дек с Абелия, такъв не ми е познат. Абелия беше Хрон Савант. Изяш го последното, иначе ще го изям аз. Добре, виждам. Добре. Как ти идея? Е, нави. А! Е, 8-8 и ще си паднала. Гледай, ай, нещо, кое чупи артефакт, бе. Това го стерде факт ли е? Факт е, да. Ама за 7 мана ли ще това нещо? Да. Не ми аре да видим. Може да е обратно да ни се падне. Тя плаща по-8 да го антапва. Он, директно Тонсо още включи това. Толкъв е рер ли е? Не, акома. То Тонсо ли е? Да. Еми, значи та не отива на добре, защото... Това ли трампа, бе? Не, ти мога да бъде блокирано, бе! Е, сега ако сложи трети ключ, ще може да бъде. Крома. Оф! А то бъде, че една черна мана поне. Ма 7-6 свети. Какво правим също това? Ми, какво? От мен си взимаме много бързо. Еми, тук 8 за нас. Не, ако обърнем Акрома. Айде да обърнем една Акрома. Аре, бе! Само за една Акрома цял ден се моля. С този гаден на стол. Едно време бях добър на нощ, от признавам си. Да, бе. Честна дума. Аааа, Сфинкса. Фак. Ох. Добре, това Сфинкс май ще бъде. Атака за 6. Атака за 6. Това какво ще плати 8 животи и какво? Нищо. Това е Сфинкса на джунда, бе. А то може го за 8 живота да го антапне това, бе. Да. Е, фокото го антапне, какво ти пука? Да, ще ме направи 8 с това. Той ще остане на, тази, на една атака, че ми се слите, защото не мога да блокира. Е, чай бе! А, добре. Или римите, те избраха да ги римуват. Ще плати ли 8 според тебе? Сега ще му кажем, бе. Не, не плаща. Сега ако ме спадам сред ти смисъл. Той пак обръща за 8. И той вече маня. Може с 9, ама не иска. Това не е гимика! Явно... Това е тренда. Тренда е яко нагоре. Но той няма черна, ни беше това. Добре, натапме. Най-го натапме. Ми добре. Наши има ли виджиланс, защото май има? Няма. А, има. Мило шърш трек, брати. Това е много яко за 8 мана. Аз съм на вид. Що му връзва да пробваме пак на 8? Пак на 8, добре. Да, може една крома се падне и направо го биваме. Не, няма го биваме, защото мога блокира. А що ли такъв на вид ли си? Това има ли хейст? Защото май има. Има, да. Да не скри ден, че ето видео от Atari Creature или контрол, видео от Atari Creature. Ми, атака с всичко. Атака с двамата. А, с всичко, да. Това е Vigilance. Няма какво се бърка. Еее, колко ми е гадно. Не лети ли тоя, бе? Лети. Ми, следващите 3 демидж. Ето се направят. А, но това ще ни умре, бе. Не ми дам какво това. Може му се направят на него. Да, ще умрат и дваната. Да, я ти по него да не си ендапва. Колос. Добре, select first target. Да не спри ден, ждето видеото от Target Creature You Control. Нашия бе! Този. И се прави, то даже няма смисъл, това смисъл, че на плеер. То па не може на плеер. Еми, иначе на Creature, защо ударихме с това тогава? Нищо. Е, така за кеф. Хитряли сме. Добре, уби му някъде нещо. Демо, айде. Толкова купа тъп от фарме не мила. Еми. Нищо не прави. Добре, той какво мисли да направи Кралев? Той е в безисходица. Мога пъти 8 пак. Ще не дали може да върнем.
или пък не може. Е, така ще му кажа на пъти 8 пак. Да, ама този път той искува за 9. Flying Trample has protection from Black. Сега и двете имат протекции от един друг. Не, наши няма. Защото има от наши, пък не няма от него. И как да няма? Пате, този има протекшн от Black, ти го ти си. Този има от червено и от зелено. А, доста неприятно. Той пак е в играта. Ма, за 8 ни връзва. Не бе, дай за 9 бе. Е, ти луци, за 8 ни връзва. Добре, играй земя след това да... И тя земята ма време следващо, пак ще ме накарат. А. Отличният денеж от Байрон Сангир. Нищо, 5-5 ти. Добре. И следващи ход. Там това има ли... Подали има. Нещо. Има протекшън от нашия. Да, това има протекшън от нашия, иначе... Има и видео с мая. Не, няма видео с... И Трампо. Има протекшън от двете наши, всъщност. Не трябваше такова малеч разлита, а? Ма не, то все едно. Не, не трябваше да. То беше за 9. А не, за 8. Ех, че гадно. Не, майма мря вече. Да го пити дали Майланди. Е. Май няма Майланди. Много гадно ми е сега. И на мене. Какво прави това въобще? Нищо. 6-6. Има на мод. Или нещо по-шорт. Да, има, да. Ужасно много тъп. Не трябваше ги изкарва. Тези 4 ама да. А то не е фол даже. Ужас. Не е която му е фол на целия медиковен. Ми, почти целия. Това как да го направя на едно по-малко нещо? Едно по... Нещо интерфейс тук е... Интерфейса ме предава напоследък. Едно по чат? М? Ти не искаш и риташ ли? Да. Какво правиш? Аре бе, Каралев! На него му изтича времето. Да, край, става без време. Добре, ние пак обаче не можем да атакуваме, сеща се. Не убиваме бе, той това умира и атака всичко и то умира. А, да. Като на нас ми умира нещо. Е, това ще имаме, ужас. Айде като Каралев се върне, ще пишем, че нещо май го е дропнало. Еми, сега ще се върна, а? Каралев е тука. Но не знам дали е добре за него да е тука, защото пара. Дойде точно на време, за да умре. Ето той признава поражението си. Еми, не ще се продава, обаче. Да, това ще трябва да бъде поведен по сложната процедура. С атака с ВЕ. Еми, така е. Взехме първата игра, няма сайдборд на мене. Няма, защото нямаме сайдборд. Има точно 0, както по правилата. Ето, който го интересува, какъв не бил да е, това не бил да. Примерно. Добре, а ние ще успеем ли да зарадваме феновете ни с една продукция в нашия любим формат? Кой? Скоро време. Този четвъртък, например. А, ми... Без издаваме, естествено. Не се знае, не се знае. Защото няма кога. Да. Възможно е, само да кажа, ферма, възможно е. Дръжте се. Аре, конфидантът е. Аре, бе. Черна карта. Конфидант, веднъж. Това не е толкова зле. Ами... Не знам. Защото на него, ако ме спадне конфидант, ще умра. Това не е конфидант. Това нищо не прави. Не съм, защото правя нищо. Ако играеш бяло, не играеш черно или червено. Защо не? Какво ни пречи? Махни и синьото. Ще махна другата бяла. Това е добър. Това съм чувал, че е яко. Този е добър. Хоре задължително играе, за да мога да натапваме. Сложа сега.
Поединчето е много як. Доста го спира. Ааа, това усата ли е, бе? Това е на Лутенк албума. Да, да, това е Лутенк и освен това е Джордж Найденов. Чай, може да спадне нещо за 4 с хейст. Примам котка. Синята... Добре, бе. Оф. Оф, това директ от Ослот. Само някакви карти, дето до сега сме ги играли, не спадат. Добре, това ще гледаме да удари, нали така? А на Ефо Хайлендера очевидно е повече зелен. Момира искам да кажеш. Е, да, не, Момира. Да, бе, да. Хайлендера също. Добре, сега той какво обръща? Първото е много як. Ма не мога да таргетне нашия паладин. Може ли, нещо ще. И това протекшън, бе. И фулхим протекшън. Ми не мога да го таргетне. Това не таргети това. Какво прави? Ми какво, просто го избираш? Не, Пикачу избирам теб. Да. И Райчо. Райчо ли беше другия? Райчо, да. Ама Райчо Алексис. Точно той. О, някакви прекрасни имите карти си падат. Депутанта ли е това? Аз предавам да купам всичко пък. Да. Той ако иска... Да, той е зонич. Мишо, бъде не разцепва. И какво не разцепва, нищо ми не прави. А сега ще оставя една мана за това. За какво му е? Балона. Това е десно като балона. Помага мана за това. И да, за да не блокира това. Ми аз съм да видя ги трейдаме. Я, убедете ти, аз имам важен от... Джордж Найденов трябва да направи важен разговор, затова сега ще оперирам тук Magic Online. Както си го знаете, аз не знам как да го правя това. Затова не знам тук какъв е правилния плей, предполагам трябва да нападна с всичко, без паладин естествено. Затова ще обявя атака с... С моята скръп рейнджерка, с пълна скръп и с пълна скрапър. Да видим той дали ще ме блокира. Тук според мен правилният плей е да блокира с балота, пък фара. Защото иначе мога да порасне много. Да, ето, това и става. Аз си напомпа мола. Става 4-3. Той си напомпа неговото. И така, общо взето борда е зачистен. Само дето сега ще обърнем нещо за 4 или по-скоро няма да го направим. Затова по-добре така, макар че ако Иван Симеонов беше тук, съм сигурен, че ще иска да обърнем нещо за 4 мана, но ние няма да го направим. Затова е негов ход. А, то +1/+1 ли взима тази скапа на уса, бе? Оф. Аз мисля само за 1+0 се взима. Нищо. До година. Интерфейсът пак ни преба. Какво? Ей, да бегини фу кикс плеер, съб кип, дед плеер, антап с карона, фолс год, енген контрол с вид. ОМГ, какво е това? ОМГ. Добре. В Begin Combat сме, той сигурно няма да даде с короната. Да? Нищо бата, обърна корона Фолс Гот. Това не имаше ли хейст? Има, ама наш има протекшън. А, къде си не другите кричи ли бе? Умряха. Как? С палота умря, но не и той ме уби фейчката. Е, за... Не ти бъс няма сега за какво ще става едно зелена бе, брат. Ма не, аз мисля, че взима през 1/0 бе. Ох, сега какво да му го убия ли то? Ми да. Пет за нас. Ама, бе, левате, чакай, бей, бей. Какво бе? Сега той ще даде на зомбитата. Виж, че оперирам, бе. Какво си даде? Не, не, ми на зомбитата дава. Какво дава? Еми, +3/+3. Защо? Защото така пише на короната. Къде го пише това, бе? Да атакува. Къде го пише? Избираш creature type. Аз съм го почел това. Ама, поне всеки го взима. Добре, блокирай и това, бе. Точно блокирам, че. Сега ще вземем ние короната. Да. Окей. Okay. Това от къде сте ние въобще? Скорч. Скорч? От тонсолските. От тонсолот ли? Да. Е, ние там са наши стари приятели.
Чай нещо с Хейси, айде да му пърсим главата. Не бе! На Моника трябва да имам за нещо. За какво? Не е за това да умира. Мисля атака. С какво? Май с всичко ще е добре. Да, с всичко. С всичко и какво казваме? Найт? И всички си ни по 5-5 и така нататък. Да, деско не бе. Този няма хейст. Не знам що го цъкаш. И да го цъкаш няма да приема хейст, Георгие. Не, да. Просто фейшката ни трябваше да е жива. Но интерфейса ме прецака за пореден път. А интерфейса вече. Добре, Кнайт. Хилан. Фосгота тук е тъп. Той як само ако убиваш тегу на толкова, ти иначе е по-смираш. Добре, той че умблок случи, видно. И добре, той сега обаче това не може ни влезе. С короната. И за сега не. Има по-добрия борт. То не е лош като цяло. Еми да, защото е 6-6 кюфтак с регенерация. Трябваше му го регенерирам. Той ще мога такова само с короната, да кажа хаватар. Освен ако не му се падне, примерно, нещо много яко. Това следващия ход ще трябва да ни блокира всичките работи. Базилиска. Добре, то не е лош това. Антилът такова с короната. Това ще кажа хаватар, да. Ема... Няма блокира, бачо ги. Ма той май не е казал аватар, а казал. Е шанс. Добре, хубаво. Пак сме в лоша позиция, както винаги. Е, нищо, сега ще сложим земя и ще играем пак за 7, за да може... Даже мога да играем за 6. Добре. За да може да регенерираме повече работи, защото това има death touch. Има попипли. Добре, айде. Има попипли има. Да, за 6 е най-добре, не така. И 6, за 6 има някакви кейстери. Къде за... Айде кажи ми се хейст за 6 бана. Еми Роликс, там неки дракони чай сложи с ними моите траси. Роликс има ли хейст? Има ли? Има да. О, 2, 3, 4, 5, 6. Така да може да регенерираме 2. А нещо хейст бе, бек. Ооо, нищо. Ефир, 4-4 ефир, ход, следващи ход, атака. Е, той има блока за това. Добре, атака са всичко ли? Нека че ли? Така с всичко, пак казваме най-чото, той е на умирачка. Да, той е на умирачка. Имаме за регенерация и... Пък ние следващия, той следващия ход, че би трябва да умре по мои сметки. Кнайт кажи, или Хюман, Хюм не. С който да е първо? Кнайт? Кнайт. Той ще блокира 100 пъти. Трябва да блокира... Поне един кричър трябва да блокира, защото иначе е на умирачка. Плюс това имаме и нихилит. Така че по-бе я блокира с базилиска. Е, за какво? Защото да си блокира нихилит и следващия ход, защото ще го убие. Отвира само. Бе, так и айде. Също с една атака, ако стане сега на 7, следващия ход ще умрял. Ама знаеш какво става? Той сега ако блокира с това тук, следващия ход трябва да всичките блокира това пак. Да си взимаме. То реално нямаш какво направим. Е, той е на... Така е, остава на много малко. Ма няма какво иначе да направим. Той така умира. А, да, всъщност. Той е, защото ще блокираме това, той ще бъде осмо. Сега трябва да отворим нещо с хейсти, иначе не става. Нищо. Това хейсти има ли? Не. Така че не мога да го такова. Няма бяла. Това е Аркадес Сабот. Какво? Блек Сабот? Почти. Ай, пак си взема. Пак си взема това. Падна Никол Бос. Тихте. Времената ли е? Сигурно. Виж как това е картинки. Като свиня. Като дракон свиня. На тази игра Might and Magic. От Might and Magic ли бе? Та имаше такива артове някакви. Той в Ultima имаше такива. Да, смисля някакви. Ultima-та. Ма личи се, че Джордж Тайден се е играл много. Дюве стар геймър. От малки сме хамери. Добре, сега какво? То умира. Блокирай. Блокираме с мифилита. Мъст при блок. Ми, добре, на 3 сме. А той как поцелява? Не, никак.
Робърт нещо. Да, ще бъде едно за феновете. С цялата мана. На света. Да, може да се прави това, ако събира всички перманенти, примерно, и да бъде още по-смешно. Да. Добре. Добре. Атака с всичко. Чай, какво ще кажем с това? Асембли лъкари. Очевидно, Александър Кралев не е на нашото ниво на... Що към си идна, бе? Еми, защото той умира. Иначе ще трябва да почнем нов матч. А така направо почнем третата. Аха. Ясно, но все пак да се знае, че сме били. Да, бихме как. Първи сме. А всъщност... Добре, да го питаме. Доста го разцепихме, Александър Хералев. Да, нещо много слаб. Както ние имаме слаб. Да, това е нашия налог в Момира. Значи ние сме първи. Тук малко ферта си втори, не е ли? Не се едно. Добре, разкавай то Айланд и бичи тук правилните земи. Гоблин гайд. Да, за всички фенове не съм играл. Аре всички гоблин гайд. Аз тук държа един гоблин токен и го стиспам. Тот Клекус команда го е сложил според мен. Да, прибини сащо краля. Аре бе, веднъж. Това, този формат ще го играем, докато не си падне конфидант. Като не си падне конфидант... Спираме да играем, какво прави това? Спираме да играем, нищо. Като блокират и вече се връщат. Ами убива всъщност, като убива някакъв. Това е някакъв римул. Три ще играме, не? Не. Ако иска да играе, ние за какво да играем, като имаме кричър вече. Да, като има прешър. Майтон ще да играе. Я едно за 4. Я едно за 4. Аре нещо хубаво, бе. Солифуга. Аре солифуга. Аре бе, слон. Нищо не прави. Той от Орин ли беше те беше? От Орин, да. Да. И той нищо не прави, да. Са той Сашото нищо не прави. Той ние ще влизаме тогава. Той иска да играе явно дебелаци. Ще правим ли друг кричър? Няма, има ли смисъл? Не, той ще почне само кифтета да слага и ние ще умрем. Добре, да, че той да слага, ако иска. Ама не, може би трябваше да... Не, то 5 няма как да не обърне на 5. Толкова 4-4 го убиваме с наши. Пусти, бе. 4 healing counter smite. Това е някакъв код знам, сигурно. Изненадващо, много познах. Това рер ли е? А, не знам. Маха каунтер и превентва демидж. Да. Значи няма смисъл да коме с наши. Ми нещо, защото той ще ни спре. Спре таргет кичър. Тома е скоро 4 мана на пълно време. Оф. Я оперирай. Аз оперирам, като имам важен бизнес разговор. Тая игра вече може да му върже на... Свърхотно. Това и това. Се убиват зимно. Ако ти кумаш толкова става, тук мога превентне 3. И нищо. И няма ни го бие. Да, по-скоро може да купуваме. Но може да спадне нещо с хейст. Сем 4, нищо не прави. Ако атакуваме с този, какво може да стане? Да блокира стоя и да се разменят. Да. Падна ли си Леди Гага? Да, кое е Леди Гага? Ето да. Леди Орка всъщност. Това е тази глупост, бе. 7-4, нищо не прави. Виж сега, ако атакуваме стоя, мога да блокира с този, да използва каунтерите и нищо да не стане, нищо да не умре. А мога да блокира стоя и да се разменят. Атака стоя. Така че няма особена драма. Ема имаме Леди Гага все пак. Ема Леди Гага. Пиани, скорпци. Та пианите чичко стили са. Да. Добре, той явно слабо си взе демидж. Ами взе си, какво? Той няма какво да направи.
Това пък какво е? Скипваме шедро с теб. Ще ли по 3 на ход? Ми ще ли по колко си иска? Ще има по 7. Това за колко е? За 7? Да. Нашето за 7, знаеш какво е? 7-4. Това наше не е много яко. Ми какво да направим някак? Ми какво нещо напри по въпроса? Чай, на атака си всичко. Чакай да ни се падне Крома. Айде, само Крома мога да ни спечели. Има ли някакъв друг бик? Има Dead Touch. Айде бе. А, Крома! Айон Дуо, 7-6. Това естествено няма Айон. Так няма Айон. То няма смисъл такова мисля. Шо бе? Защото няма смисъл. А, блокира го. Я, какво го, как си каза, тази карта да блокира? Нещо си. Добре. Фиджа. 5 по него. Уже скипна си дрожд тепа. Това от командър ли? Откъде тачки е? Не знам къде е, бе. Командър. Не е честен този генерал. Това не ми харесва. И май ще умрем съвсем скоро. От какво? Явно от това. Примерно, да. Или от неговите 7 гнили. Не, няма такова, да, това помага. Аре, такова е, бе. Какво помага, бе, братле? Какво правим сега? За 9 ще въртим ли? Има ли смисъл? Да, да има, може да спадне нещо. Но каво? Едно кво. Ще ми друг. 4. Ми добре. Ми добре, добре, става. Или ти даже. Не работи, а? Да. То ще го отхваме. Да бе, да сложи такова. Сложи 7 чучет. Си влизаме по въздух за 6, той сега има 2 хода да намери отговор, не сещаш. Ма ние бяхме такова ли? Не, следващи ход. Сега ще ми почвам се падне. Тук май оцелихме джакпота. Много сме добри на тази игра, бе. Не знам, обаче това колети... Това фланки има ли? Не. Добре, става. Ако да удари с върма бок с Кайджин... Не, много ясно. Какво пак ли? Ми да. И що, това дракон не става? Мога да отворим още един дракон. Брингър, Брингър. Нещо не бъде това Брингър. Поне да имаше фланг. Ако атакуваме с всичко, какво става? Това тука, това тука, това тука. Нищо не става. Нищо не става, така. Чил. Keep it cool. Keep it real. Да ли си Bowfinger ли си кажеш този филм? С Еди Мърфи. И този малко... Да, гледал съм го. Магдалова, дето разправяше. Ето е много умен този филм. Много яко ти учи. Супер добър е. Сега ще има Арадек Козилек. Е факт. Неприятно. Оф. Сега толкова го правим. И... Сигурно за 3 мана ще въртим. Защо за 3? Защото имаш Маник Вандал, Виридиан Коруптър и Виридиан Шаман. Три неща ето биота в това Зофира. И Ядер Адепт имаш. И Ядер Адепт имаш. И Менуар. Айде. Добре. Достатъчно аутове ми се спръват. Това не е от тях. Нищо не правим. Тогава нищо не правим и ние. И какво седим и чакаме? Не седим и чакаме и се падна някакво тия, дето ги изгорихме. Мадама, той вече има може... Има хитсънтер. Мога да наспами борда. Еми, че му наспами, това е ясно. Сега ще започне да драйзи това да вкарва и... Колко е това? Абе, за колко беше он някой пак? Това мога. Ми, това не е. Ама лети. Това е... Хипнокса. Не да, ама лети. Аре дек, ламок, а не хипнокс. Това май сме гледали. Да, това сме играли. Аре са. Но той вече има смазващ адвантич от нас. Ори ли? Нещо, ние ще продължаваме за 3. Аре бе, дек. Аре бе! Менувор, не. Супер.
Това ще да яха на трети ход. Меша. То на втори. Две то Тъндър, снеш си не слюри 4 мана. Кой бе? Аз съм играл драфт, скриваш и по 4. Той е? Да. 4 скриваш ли, да. Доста не рълнуващо. А тук вече почваме да си взимаме. Аха. Его мога да. Ми, какъв е геймплана? Ми той игра Айланд. Това е такова. Я... Чай сега, ако не блокираме, какво ще... А той е такова летящото, да. Имаме шанс. Я му разкаря летящото. Това лети ли то? Да, не мога разкарам. Това не лети то. Не играй земята! За колко? За 3? Аре бе, баунс! Веднъж? Мануар! Май ще умираме. И бе малко ще един ход. Май на умирачка. Но мога колко такова имаше анихилатор? 4. Е, ние имаме тук някакви крака, дека мога да сакнем. Мога да сакнем земи, така ли ще няма трябва. Добре, той трябва да удари с фаер, обаче. Наш аут ни е за... След поредица с технически проблеми вече отново сме тук. Да. Нещо... Добре, сакни тук са земи. Ужас. Я, какво пишеш на Лумога? Има ли някакъв трап? Не, няма. Няма, добре. И меши му в дека. Ще му размешим и трябва да блокираме летялката. С това е. С Чандър Слиница. Трябва ли трампа? Няма. Толкова го правим. Както умре, преди да видим по нещо. И блокирай с той с Хорнет нещо си и това е. Той е, просто мога да блокирам с това пак, примерно. Да се треднат. Ми... Да си дадем по-малко. Добре, аре. Така ще вземе колко? Две. Мога да има още един ход дори. Дали имаме? Не давай. Мерси. Са... Ама може и за пет да обърне транскрипт и му взем и бързам бъл. Съмнявам се. Е, защото иначе за 3 мана ни вързва, нали? Еми, дай да пробваме, в смисъл... Не, дай за 3 мана са много повече. Да, за 3 мана са повече. А, за 5 е конскрипт. Не, сигурно има и друго, други, ама... Аре бе, дек. Аре бе! Веднъж. Ооо! Супер. Ми умираме. Що да умираме, бе? Не умираме. А, не умираме, защо? Да прав си. Той ще играе още един ломок. Какво прави Restless Bones? А? Всяко питай ще как. Не, нашия Restless Bones какво прави? Нищо. А, регенерира си. Дава слон блок, бе! А той няма слон. Той няма нито слон, нито има... Нито мога да коме. Ох, какво иска да... А, трябва всяка че е факт. Аре, цъкни ето факт, бе, сега ще е. Няш кога ще цъкни ето факт. Добре, дето е хипноп са ни убил, да гледам. Не ни убил, бе, не имам. Блокираме, не ли тяжко? Да, ама така... Да, ама така да всичко и намаля шанса да бием. Еми не, слушай сега, ако не се падне това нещо, което не трябва и атака, всичкото умира. 6. Махаме един блокър. Той тук ще е такова. Из какво само скип ног се ще удари? Той даже не е такова. Що? Интересно. Айде бе. Айде бе, дек. Веднъж. Айде бе. Само веднъж. Явно е забрал да... нищо, няма 3-2. Това има още един ход в живот. Да. Да кажем. Ми май да им ракува. Колко мана? 115.
Флаш Пепсист нищо не прави. Тоест, той на 6 иска да обръща. Си му търси нещо. И той ние търсим. Ма не намираме, той намира. Бо. Тоест намери Емпериона. Ние ако бяхме додал бок нали тоя, може би ще да е по-силно. С Феникс и с тоя. Май беше ще да бъде по-добре. Добре, аре бе! Финхънтър. Умираме. Това трипо какво прави? Плеер. Не толкова зле, ама... Нищо, умираме. Нищо. Я видим да искаш още. Дали иска... Що стана, не? Според мен заби програмата. А, те просто излязва. А, добре. А той е решил да тренаме. Всъщност другото. Защо искате да трейдвате? Не, искате да... А кой е Орк Лутор? Е, това са тия, това са... Сапортаджи. Какви сапортаджи, бе? Аз стигам на него. Добре, мерси. Е, бихме го 2 на 1. 2 на 0 го бихме, всъщност. Тетата беше просто е така. За феновете? За феновете, да. Я виж кой е спечелил драфта. И точно, точно изкара, още никой не е го спечелил. Дайме сега, къде сме в кежуал? Дали има Момия Бейзик някой тук? Ей, грешен въпрос. Да. Да, да, факт. Дай, дай правим и Момия Бейзик и си хвърни. Айде правим и Момия Бейзик. Къде се правиш това е тук? Само че то не е стандарт. Не, да. Мумир Бейзики. Така, ще чакаме някой да, да се джойне. Оп. А през това време ще кажем, че в този четвъртък отново нашия отбор ще завръща за терена. След една, бих казал, много сладка победа тази седмица, която мина. Да, тя беше, как се казах тия победи? Някакви, имаше си дума. Пирува. Пирува ли беше? Да, ама това е нашия отбор, ако имаше загуби. То всъщност ми се случва съвсем степен, една фента имаха загуби. Пирува победа, като биеш, обаче ти умре по половината армия. Ей да, значи те има пирова загуба. Да, те има пирова загуба, което е по-зле за теб. Нищо да е, тази седмица имаш има май дебютанти, като гледам записаните се. Като пример Владко. Да, Владко от Б.С.В. В кежу? Чай, никъде трябва да спробвате. В casual. Just for fun. И тук ли се намираме? Да. Така, изглежда, че и Марти Шоумена си е. Да. Айлян, ще дойде ли? На тебе ти казваш, че ще дойде? Да. Е, тър... Събота ли да ми кърни каза, че ще играе да го запишем. Е, ми дърно. Еми, аре ще позирам, докато някой дойде все пак, че тук това не е много интересно. За гледане и ще се видим с малко. Айде, след 5 часа се джона някакъв печага, така че дано не се падне конфидент. Да. Не е така. За това се надяваме. И това не е Каралев, ако си мисля, че е Каралев. Да, Каралев му стигна толкова, след като ни разцепи с този топ дек. Да, но все пак да не много бихме. Е, да. Уф. Това е убивната куфе ли е? Да, това е лудото куче Джо. Това е NG Dog. Е, тази песен е много яка. Поздрав за всички. Едно, две. Добре. Това е помпа само за плюс едно. И Катиен Лейтенант. Пара за това, сега ще го вцепим. Добре, водото, което ще удари, май ми се струва. Много ясно. Не, и Самара да настава. Без ни върху лайка, това. За три молета. Чандър Феникс, примерно. Екстра. Значи следващия ход ни се падах Амели, Амели, Амели и Лион. И... Цък, цък. И да, и го правим блока бъл. 5-5. 10-10 и без тях. Да, и какво слушам? Това е стъкъстин шарда. Това е много яко. Обрелее. Следващия ход мога да изграя 6 дроп. Много дроп. Много дроп мога да играе, да.
Я видим какво ще дойде за вечеря. Амили. То е много як, това мога правим блокабъл и по 5 за него. Да, ама нямаме синьо естествено. Не, ще си намерим спок. Ще си го даваме този. Това няма да го дадем. Сигурен си? За какво да го даваме? За строжа, той ще изиграе някакво. Добре, да, дай го. Е, виж, даже нещо. Е, нормално да не блокира. Такъв си игра един или два в фоня дек. Модър. Да. Добре. Сега трябва да е някакъв бесен крак. Знаеш колко модър, знаеш колко мерфолк си имаш в топ 8 на модърн Гран Прито? Всички. Какво? Всичките декла в топ 8 бяха мерфолк си. В кое? Те сега имаше модърн Гран При. Тази се мисля. И всички са ли мерфолк си? Да, без 8. Аха. Ха-ха. Да. В България май не беше турски та. В България имаше едни мерфолк си. О, синя. Имаше два. Значи не скрая две мана. Ми дай му влизаме за под... Чакайте да намерим за три нещо. Може да спадам още някакви лорд. Повечко лордове. Не е зле. Този винаги е окей. Аре графникове, моля ти. Те боли графни. Това трябва да атакува. Той има протекшън от... това. Да. Дис нигъс. А, той го графна, верно. Наши става 5-2. Ех, след че го графна. Имам блока, бъл. Да, сега може да купаме той. Да, може да. Иначе той ще умре. Да. Този е живот на Рикс, или атакуваш или... или те атакуват тебе. Не. Ето, живота му е гето на кучето 100%. Защото той не го блокира. Ето, е батик елитарски. Абзор по едно слабък твой. Мен ако да направи демидж. Превент. Превент едно демидж. А то два пъти ли прави по едно демидж? Да. Сетрената го се сбият. Ако това ти е въпросът. Еми... Плюс ако графна вече няма се трена дори. Не, той ще направи 4 наши. Два пъти по 3. Два пъти по... Нищо да ние си правиме нашата стратегия и си... Че, може ли се падне нещо хубаво с 4 мана, примерно. Примерно ами лями ли? Ми примерно ми те не знам нещо я. Този не е зле. Добре, демидж. А мерфолк ли? Не, ба не. Не. Какво правиш толкова крак, бе, Джонч? На критикъм критикъм в момента на много интересни места. А крака на много, доста интересни места, да. Почти малко като крака на камбата, ама не точно. Крака на камбата е навсякъде. Да, да правим му блока, бол. Опа. Сега ще му направим. Добра идея. Атака е с кучето. Атака е с това, това е своя сутрин. Ми да, оферта. Ето не е оферта. Все едно. Да се махат някакви кричи. Той е така умира. Играем с някакви... А, не умира. Точно, да? Какво случи с това? Чем блохне го? С кой? С Соня Белия. А, да. А! Йети. Екстрен, може да го убиеш, ако отдадеш 10 мана. На Джош Кръкъл обаче искаше да влезе тук в игра, но няма. Той се предаде. Е, това са ти усети, че кръкът ти е някакви необичайни неща. Той е наблизо, да. Але, избухваме. Няма да мали, няма. Той да не мали като това. Не знам, но ще дойде ден, в който ще мали гандаме и... И всички ще умрат. Ще умрем, да. Добре. Какво ще е? А, това беше много яко. Това е много време. Та, както много кеф ще ме. Да, в зеникарските работи. Да, нищо не прави, но в принцип яко. Ако с пак роде главата е... Пак пише. Ау! Не мога да тренираш работа. Той гледа как се тренува. Това е било много яко едно време. Супер яко е била. Това е времената на Draw Goal. Какво е Draw Goal? А, това е крак. Това е той, той е дето би... Обече не го победили. Верам, че той така го уби.
Е, пато тука че я имам плана дойде. Мангустата... Какво прави това? Нищо. Е, ако... Так, така какво прави? Трябва се за... За шивото. Да. Дори я блокира. А това... Пари влиза за носа. Това ли? Ого! Добре, 3-3 е това. Какво прави, колко се кикне? Enters, става с Flying. Flying, 5-5, бате, Flying. Добре, бе. Става 6-6, Flying и регенерация. Става 4-4, бате. Един каса слага, ако тих да черва. Ако двете, ти мога да кикнеш двете. Знаеш кога? Чай, подискарнеме нещо. Какво ще изкарнем? Форест. Форест, да. Фернандо Форест. Какво? 3-5. Атака с фамиляра. This guy... Идва за техната къща, да, Орелин. Изненадваш, да. Добре, той да излиза тапната много тъп. Аз още от едно време не съм усен. Или много му скепче на това. На това той въртеше комбата с това и с Соня... Е, ужас. Едно по нас. Мои други али? Пълен е. А това е Creature Volver. Volver е това. Интересен тип е това. Добре, това нашия 3-5 е господар в къщата, според мен. Да. Той е даже на курта. Някой такова е с това фото, че го дава бог, не? Ще правим и за 5? Да. Ще правим, не съм. Ай, аре Дракона. Той почне да излезе на меч по-мал. Кой е Дракон? 5-5 хейст. За 5 мало. Падна ли се семето на хоризонта? Май. Стига чехни. Чехите напоследък затегнали контрола малко. Драфта ни тук що приключи, не го спечелихме, както забелязахте. А дека ни верно се беше тъп, признавам си. Точно не ще да такова това наш противник. Това е въобще най-лошо, ето ми се падна. Вече има 2, 4, 6, 7, 8, 9. За 10 мана може да обърнем следващия ход. Ако ни се падне черна, може да обърнем и за повече. Какво? 2, 4, 6... 7, 8, 9, 10. 10 имаше кози лек. Абе, така беше. Един Милджин. Добре. Падна ли се върто на... нашата? Не си сигурно. Не, ли знаеш? Я? От тази спава. А не, да те отрази. Ти затапваш с лампите, дай 2 мана. А! И вече сме за 10 мана. На червени ми от джин. Следващи ход сме на Фитноксите и Уламозите. Не, нищо, на него ще чупи 3 змия, нас 2. Ужас. Ма той е 7-10 все. Това за кучено иначе? Това ми от джин нищо не прави. 7-4. Не чу, че наш кредитник обаче не знае, но как... как се играе, как е интерфейс и така нататък. Може и на него интерфейс да му е... Не, те фула с това 2 хода, не знам що. Ето, кой добре избора. Значи има само за 2, 4, 6... Та, рер ли е ревенанта? Може да ми даже мити това. Не, то не пише. 2, 4, 6, това са 9. За 9 какво може да ни се пада? Бе, давай там. Пишка.
Кот и да си имаше яко. Да! По-ново време ги гледахме. Не, отново съм безпокоен от доктори. Пак ли бе? Да. Ало. Ми файк трябва по 9-9. Става. Дали ще ни спадна още някакъв такъв. Моят домашен доктор ме извика, защото трябва да ми напише една епикриза. Йона. За нас ли? За кавара и стави, не. Значи за Бело ще бъде. Нас се паднаха вече някакви карти, ето го бият за два хода. А, някакви рандъм демони. Някакви рандъм демони, Йони. Този следващия ход умира. Не трябва някакъв фар да му се падне. А, па и да му се падне, не вярвам. Ааа, това е лудото куче! Ай, ай, стора, ай, куче, фа, това е... Това е нещо от StarCraft. Трябва да прича да е някакъв зерт. Ааа! Е, така и стоя, де. Чай, сега има как се блокира. Ми не се блокира. Викаш да бъдем хардкор, просто вземем 13. Да, просто... Да, за да може да му стане 3. Сок хардкор... Айде. И то умира тази атака. Ми да, аз викам да атакувам всичко, да и слон пъща твой. За да може он и стане по-голям. Кой? Е, той, той си помпа и за Джеда. Пил, лазерите. Лазери! И мисля, че защитихме титлата си на най-добрите на Mobile Basic. Да, да ни учим Йонов. Ама след като това е на ослот. Това тъпия формат, не знам защо го играхме въобще. Може би защото не се филмирали. Защото много... от Куба имахме бустрирана сериала, да. Влезахме много в сериала на дълбоко. Но това е рандъм блокове. Това 4-2. Чакай, точно на помпа ме, надявай да умей. Понапомпай го няколко пъти. Ми толкова стига. Еее, браво на нас. Много сме добри на Момир. Нещо, което не може да кажа... Нещо, което не може да хваме за Ослот драфта. За Ослот драфта, да. Еми. Обичаме ви. Да, след това да бъде от нас, се постараваме за следващата седмица да има по-добър контент. Да има смазваш контент. Гаранция, че ще бъде по-добър. Подозирам. Освен ако няма. Освен ако няма, което също е вариант. Което винаги е вариант, нали? Да. Но... се виеме тогава. А до тогава запомнете се, че вие сте присръстени. А GGP е дилър, а?